информация, достъп и възможност да дадем своето мнение, аргументирано, разбира се, по отношение на законите, които всъщност накрая ще важат за всички нас. Проблем има и с граждански инициативи за законодателни промени, които постъпват в Народното събрание. Даниела Божинова уточни, че откакто е народен представител, не е видяла нито един случай, в който да е изпълнена цялата законова процедура по отношение на гражданските инициативи. Постъпилите граждански инициативи, те са общо взето от 100 до 20 хиляди подписа, проверени от ГРАО. Трябва да бъде това предложение на гражданите разгледано в рамките на 3 месеца. Трябва да се уведоми инициатора, инициативния комитет, какво е мнението на парламента. Това изисква закона, но аз не съм видяла до сега един път да бъде спазено от парламента и това е голямо обществено усилие да съберете 20 000 подписа под едно предложение и то просто да отиде в коша, защото